Прекъсваме програмата с извънредна емисия новини. За първи път лидерите на най-големите политически партии сядат на една маса, за да говорят очи в очи в търсене на изход от политическата криза. Срещата започва в този час в Народното събрание. Нека чуем. И моля медиите, ако искат да присъстват, нека да спазват някакви норми на поведение, защото надали това, което питате, сега е момента, времето и място. Иначе ще продължим, ще предложим на без медии. Но ние искаме да го направим пред вас, но не да ни подвиквате и да ни смущавате. Ако колегите са съгласни, така да процедираме. Благодаря още веднъж. От резултатите от изборите, това са партиите, които се представили в последните два избора най-добре. И считаме, че в сегашната ситуация би трябвало да намерим и начин да съставим правителство, дали първия, дали втория. Но отиването и опцията на нови избори през юли или август ще дадат същия резултат или подобен и ще се озовем в същите преговори. Затова темата за бюджета, както предишните дни поставихме правосъдната реформа и всички закони, за които говориха, следващата изключително важна тема, повтарям, дали ще се явиме на избори или не, е да използваме това време, което дава парламента, като отговорни партии, да поеме ангажимент към приемането на бюджет, така както нашите приоритети са 3% дефицит, рязане на разходи, взимане на заеми, но да го направим заедно, да го направим отговорно и да не оставаме според нашите сметки 10 юни, според това, което чух от господин Василев след 14 юни, ще настане да ни използваме да кажат, че плашиме хората, недобри неща за България. Така че на базата на това да чуем вашите предложения. Ние сме ги чули през телевизора, но да ни ги представите, все пак да можем и ние да мислим как да процедираме от тук нататък. Още веднъж благодаря. Благодарим за поканата. Това, което и в миналото Народно събрание, така и сега, по темата за политики, ние сме винаги готови да говорим. Бюджетният дефицит от 3% за нас е много важна цел. Едновременно с това, без да се дигат данъците и без да се съкращава социалната програма, ние вярваме, че това е съвсем възможна цел, която трябва да бъде постигната. Едновременно с това има и други секторни политики, които са много важни, за които сме отворени да говорим в сектор енергетика, разбира се, с правосъдната реформа и службите са една друга тема, която е много важна за нас. Така че ние се отзовахме на тази среща, за да говорим по тези важни въпроси и ние осъзнаваме, че бюджетът трябва да бъде прият и трябва да бъде прият отговорно. Във връзка с правителството, това, което ние имаме ясен мандат от нашите политически формации и от нашите избиратели, е, че ние в първи мандат не може да подкрепим. Правителството, това беше заявено от самото начало, но сме готови да говорим по тези политики и да видим в рамките на отговорното поведение какво може да постигнем, особено по темата за бюджета. Благодаря. Разбира се, че и образованието, и иновациите, за да има растеж, това са теми, по които считам, че можем да се договорим. Сигурността, безспорно, тя пряко каса и Шенген, и миграцията, и всички други процеси. Така че плана за възстановяване,
ако слагаме пари от него в бюджета, сигурни ли сме, че ще дойде, ще приеме ли законите, кога питаме комисията, ще имаме по-точни и ясни параметри. И според мен, ако се направи една комисия между двете партии, двете коалиции, да поканим, ако прецените и Министерство на финансите, кажете не, не, и да на базата на този бюджет да използваме тези няколко дена, да имаме резултат. Благодаря, тъй като става дума за бюджета, ще взема и аз думата. Добре е да се работи с Министерство на финансите, за да се оправят, нека да кажем, някои непълноти в бюджета, който Министерството е представило. Освен двете теми, които очертахме през уикенда, едната е, че са заложени 100% от средствата по плана за възстановяване като харч, а 0% като приход. Истината може би е някъде по средата. От двата транша най-вероятно ще получим един от двата транша, но и проектите са в такава готовност, че най-вероятно половината проекти ще се изпълнят. Така че това трябва да се огледа детайлно с Министерство на финансите. Трябва да се огледа детайлно и разпореждането за дивиденд на държавните предприятия. Освен това, капиталовата програма е драматично увеличена спрямо миналата година. Знаете, че миналата година заложихме 8 милиарда и половина, от които само 5 милиарда всъщност бяха инвестирани. Тази година са заложени 10 милиарда, двойно на това, което миналата година е инвестирано. И трябва да се види реално има ли поръчки, има ли разходи, които са сложени в тази капиталова програма. Освен това, разходите за издръжка. Това, което ведомствата плащат за ток, вода, ремонти и така нататък, са вдигнати с над 40%. Като миналата година те вече бяха вдигнати за покрай кризата с енергията. Знаете, че сега цените всъщност започнаха да падат на енергията. Това също трябва да се погледне много прецизно. И освен това да се види дали има недофинансирани дейности. Освен тези, които всъщност са заложени. Това, което виждаме, е много сериозни харчове за капиталова програма, липса на част от приходите и специално разходите за издръжка, мен силно ме притесняват как са направени. А в същото време има дейности, които са останали не напълно финансирани или недофинансирани. И това ще изисква наистина прецизна работа в една група, която заедно с Министерство на финансите и детайлните разбивки да огледа нещата. Това спокойно може да ни даде възможност да направим бюджет с 3% дефицит, без да имаме някакви допълнителни дългове високи, които да трябва да се вземат. И всъщност да даде един разумен, нормален финансов план за държавата, който да се изпълнява, а не да разчитаме на бюджета от миналата година, който беше разчетен да работи до декември. Удължихме го сега де-факто до 1 юли. Но има причина защо бюджетите се правят на годишна база. Те са годишен план. Света се променя, държавата се променя, така че трябва да се направи новия годишен план и там наистина сме готови много детайлно да водим разговори и с вас и с Министерство на финансите, за да може да се постигнат тези общи цели, без да се вдигат данъците, да имаме 3% и да не трябва да пипаме заплати и пенсии. И по възможност по-нисък дълг да изтегля, който може да финансира до 3%, което има рад. Да, по-ниският дълг следва от по-ниският дефицит, който ще бъде заложен. Точно така. Да, и това, което започнахме с законодателната програма, което беше един добър прогрес. Сега много се радваме да, нали, от този план да бъдат предвижени тези закони. Знаем, че всички българи очакват и законите по ПВУ, но специфично за разследването на главния прокурор, за КПКОНПИ, за домашното насилие, закона. Така че аз мисля, че в следващите парламентарни дни, ако можем да покажем реален прогрес по тези закони, с влизане в тези закони в зала, в комисии, би било една много добра първа стъпка да сменим от добрите намерения и да отидем към реални действия.
действително работата по законодателната програма заедно показва, че може да намираме консенсус. Над 30 закона, на които се обединихме не само като наименование лишени от смисъл, но и като съдържание. Безспорно е, че най-важни за тази преговаряща група са законите, свързани с правосъдна реформа, които са част от плана за възстановяване и устойчивост, както и всички, които сме изготвили като част от тази законодателна програма. Тази законодателна програма беше предложена и на останалите партии, те се запознаха с нея, но едновременно с това ние не ги лишаваме от законодателна инициатива или от задължението да се съобразят с нея. Считаме обаче, че мнозинството, което можем да формираме заедно и в постоянните комисии, които вероятно ще формираме до края на тази седмица, при, разбира се, консенсус между политическите групи, може да започне разглеждането на най-важните законопроекти през следващата, паралелно с обсъждането на всички детайли по закона за държавния бюджет. Затова ние ще предложим паралелно да работят, освен постоянните комисии, да работят и тези две групи, за които се договорихме. Едната свързана с правните въпроси, най-общо казано, и законодателната част, другата свързана с икономика, бюджет и финанси. И медиите може би знаят, че ние имаме готовност за подобни групи по различните секторни политики, защото има много сериозен обем законодателство и по плана за възстановяване устойчиво, свързани с сектор земеделие и с сектор енергетика. Отново напомняме на служебното правителство, че все още не е изпълнен до край ангажимента, с който вменихме срок на служебното правителство в 48-я парламент да изготвят целия набор от законодателни изменения, които са нужни, за да реализираме плана за възстановяване и устойчивост. Тъй като, освен прието законодателство, ние трябва и да имаме реализирани проекти, за да получим следващо плащане по плана. В този смисъл единствено и само бързината, но и партньорството с служебното правителство, докато то съществува и формираме правителство в 49-я парламент, трябва да бъде също отправна точка. По законодателните инициативи, по някои от законопроектите, имаме спор по отношение на правна техника и детайли. Но нямаме спор по основните акценти в тях. А именно промените в НПК, свързани с разследването на главния прокурор, и в предизборната кампания, и преди това сме заявявали, че ние ще подкрепим законопроекта, който е внесен от Министерският съвет. Обсъждахме детайли много задълбочено на работната ни група с всички юристи от двете коалиции. Може би ще се наложат някои козметични и редакционни промени, но това няма да промени основния смисъл и не само по изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост, но и акцента да бъде, че всеки трябва да бъде отговорен по един и същ начин пред закона. В този смисъл, тук по-скоро нямаме никакви противоречия. По закона, свързан с Комисията за борба с корупцията, абсолютно сме сигурни, че ще подкрепим законопроекта, разделящ комисията на две, или създаването на две нови комисии, едната с разследващи функции, както и работеща по конфликта на интереси и превенцията, и друга по отнемането на имуществото, един следващ етап в борбата с корупция, най-общо казано. Детайлът по това законодателство е, че нашата заявка е, че бихме подкрепили и на Министерски съвет законопроекта. Това сме обещали и на нашите евроатлантически партньори. Детайлът е, че продължаваме промяната, държат на своя законопроект и ще го внесат. Така че паралелно ще разглеждаме законопроектите на Министерски съвет и законопроекта на Продължаваме промяната.
Последен закон, който ще коментирам в тази част, но не по значение, е законът за борба срещу домашното насилие, по който имаме готовност още днес двете коалиции заедно да внесем. В този смисъл това ще бъде и посланието, че започваме действително законодателната дейност на Народното събрание заедно. Всички останали закони, изброени детайлно в нашата законодателна програма, ще бъдат според нас акцент в работата на комисиите, когато те бъдат сформирани. С изключително внимание поставяме още един акцент от работата на 49-то Народно събрание и това е законодателните инициативи от всяка от парламентарните групи по отношение на конституционни промени. Обсъждахме в детайли и анализирахме досега постъпилите текстове в предходни легислатури на Народното събрание. Комисията по конституционни въпроси отново ще бъде създадена. В този смисъл аз очаквам тя да работи достатъчно експедитивно и в консенсус с оглед на нашите договорки между двете най-големи коалиции. Благодаря. Аз не искам да развалям духа на ведрина, консенсус и оптимизъм, но мисля, че буквално от утре трябва да започне конкретна работа заедно с Министерството на финансите по отношение на бюджета. И понеже създава усещането едва ли не, че редуцирането на дефицита е въпрос на счетоводна технология, не. Нашия анализ показва, че без конкретни мерки, които имат ефект в реалността, това някак да се случи. Което означава, например, редуциране на разходи, търсене на възможности за нови приходи, подчертавам, без увеличаване на данъците. И освен чисто като бюджетна технология, тук стои въпроса за тези мерки, за тези решения ще има ли стабилно мнозинство в парламент, защото някои от тях нито са любезни, нито са популярни. И това нито с 60, нито с 100 народни представители може да се случи. Тук говорим буквално за реформи, някои от които са тежки реформи. Ние трябва да се оговори на въпроса, имаме ли мнозинство в зала, което да подкрепи тези мерки, защото очевидно нямаме спор, че пътят е бюджетна консолидация. Впрочем, аз не считам, че играта, образно казано, с приходи по НПГУ и разходи по НПГУ или приходи от Европейската комисия по оперативните програми и разходи ще решат въпроса, защото там в крайна сметка финалният бюджетен ефект е около 20%, което е националното съфинансиране. И въпросът е в един момент парите, които са получени от Европейската комисия, да съответстват на тези, които са ги похарчили, плюс националното съфинансиране. Тук кой знае какъв резерв няма. И още един детайл, който в никакъв случай не е технически. Водим разговор за политики, имаме консенсус по отношение на част от политиките. Позволявам се, уважаеми колеги, да напомня, че политики може да развиваме само когато има правителство. Защото ако няма правителство, каквото и да е първо, второ, трето, в този парламент той се разпуска след 2 месеца. И от тези 30 закона, дори да работим денонощно, аз съм песимист, че може да приемем повече от половината. Да ни коментираме, че някои от тях с висока степен на техническа сложност, без да обръщаме внимание на каквито е било политически нюанси. Благодаря, господин Дончев. За бюджета, да, трябва да седнем детайлно да ги прегледаме. Истината е, че поне на първо четене има незаложени приходи от Европейската комисия, срещу които има направени разходи. Т.е. тези 80% в случая на ПВУ, 100%, които говорим от Европа, казваме, ние няма да ги получим, а пък ще ги похарчим. Нали, поне така, може би финансите са сбъркали, трябва да седнем и с тях и да го огледаме. Що се отнася до законите, аз съм съгласен с вас, но миналия парламент, както господин Рашидов ни напомни, сме приели 53 закона, нека да се опитаме поне тези 35 да минат сравнително бързо. Без да правим разговора прекалено технически, като съм съгласен с това, че той трябва да се води този разговор заедно с Министерството на финансите,
Освен това, което казахте, ние не знаем каква част от средствата от първото междинно плащане по плана са разходвани за други мерки, освен за проекти по НПВУ. А аз се боя, че една голяма част от тях са ползвани за емообразно, което е със знак минус. За съжаление, реалните разходи на ниво commercial contracting по отношение на проектите вероятно са няколко десетки милиона. Никакъв случай не са милиард. Аз само да потвърда, че от нашата коалиция ние ще погледнем много отговорно по тази тема и сме, както в миналата година, знаете, слушаха се най-различни страшни прогнози за минус 6-7% дефицит, накрая годината свърши с 2,9% процента дефицит. Вярваме, че със същия подход и с отговорността на всички нас, ние можем да постигнем 3% дефицит и да не се променя нашата друга цел, дългосрочна, която е Еврозона и Шенген. Като тук искам да кажа само няколко думи по тези две наименования, защото само се повтарят, но хората трябва да осъзнават какво стои за тях. За нас като коалиция Шенген всъщност означава всичките малки и средни фирми да могат да изнасят спокойно в Европа, без да стоят по няколко дни пред Дунав мост. Също означава българите да се чувстват първа ръка европейци, не втора ръка. А за еврозоната в момента всички знаем, че лихвите се дигат в световен мащаб. Ние трябва да успеем да намалиме плащанията и за държавата, но и за всеки български гражданин с влизането в еврозоната. Едновременно с това рискове като КТБ не трябва никога пак да са пред спестяванията на хората. Така че отговорността за 30% дефицит, което вие казахте, всъщност ние сме готови да я поемем от една страна, от друга страна осъзнавайки, че този 3% дефицит е свързан с тези важни приоритети пред всички българи. Аз, уважаем колеги, само да напомня, че тъй като бюджетна технология, аз мога да ви кажа как бюджетът или излезе и на излишък. Не е никакъв проблем. Въпрос е на каква цена. И това е същественият въпрос. Политически, не технически. Аз първо бих искал да благодаря на госпожа Танасова, че доста така прегледно и ясно разказа как премина процеса на обсъждане в работната група. Истината е, че за два дена успяхме да свършим работа, която би могла да отнеме и седмици, ако нямаше желание да бъде свършена. И в това отношение аз съм убеден, че ако ние споделяме общите цели, че тези законопроекти са приоритетни, че бюджета трябва да изглежда по съответната макрорамка, ако подходим активно и динамично, ние ще успеем да свършим работа. Така че в това отношение съм оптимист, защото видях как може да стане, ако искаме да го направим заедно. Това, което е по-притеснително, отново да не изпадне в ситуацията от миналия парламент, когато се обявяваха едни цели, а действията изглеждаха други. Много се надявам това да е в миналото и че в този парламент можем да покажем по друг начин как може да се работи и да се постигнат цели. За което е важно да има и правителство. Иначе работим на по два месеца тактове, докато на хората им омръзне да се занимават с нас. Затова мисля да преминем на това, което сме чули от вас, че няма да ни подкрепите в първи мандат, а искате да ви подкрепиме ние, безусловно, във втория мандат. По-точно казано, за да ви цитирам, чрез парламента да ви контролирам. Без да участваме в правителство. Ако правилно съм разбрал, това съм чул. Ние така или иначе през парламента ще контролираме което и да е правителство, защото такава е конституцията. Това ни е работата. Сирич, това не е привилегия, която ни се дава или възможност за нещо допълнително. Освен това, все пак да не считаме, че сме си самодостатъчни, в парламента има още 4 партии. Сирич, по този начин можем да организираме много мощна опозиция на нас двете коалиции. Когато всички разберат, че те тук са излишни, а вие в Министерски съвет, ние в парламента, ползвайки мнозинствата, ще управляваме по този начин. Надали демокрацията това ще ни го позволи.
Но да приемем, че е така и да чуеме все пак, както господин Петков казва, празен чек или народа котка в чувал, хубаво е да ни представите един състав на кабинет, за да можем, като си отидем в изпълнителната комисия, ръководните органи на нашите партии, колегите от СДС, да видим какво предлагат. Премиер, министри, на базата на което да мислиме, ако отиваме на такъв вариант, Аджиба, какво предлага. Аз няма да изпадам в повече детайли, но мисля, че ме разбирате. Всичко това, което говорим, слушам разумни хора, още повече, когато няма камери, работите всички много по-добре. Господин Петков, за да отговоря на пик, сме си простили, така че нищо в нашето отношение не затруднява каквото и да било да свършим каквато и да е добра работа. И факта, че сме тук, мисля, че е показателен. Затова се обръщам към вас, за да имаме ние ясна цел в първия мандат. И ако другите, както ги наричате вие, не се съгласат да ни подкрепят, а решат да ви подкрепят вас, да знаем как да действаме. Ако вие представите такъв кабинет, ние да го харесаме, пак имаме тема за разговор. Трето, ако сте водили разговори с другите партии, ДПС, Възраждане, БСП и т.н. и имате друг вариант извън нас за подкрепа, също трябва да ни го кажете. Това са ясни и отговора не, и отговора да, когато е даден на време и точно, се приемат от всички като уважение. Е, върху тези няколко въпроса е хубаво да ни отговорите, за да така или иначе президента Радев вчера каза, че даде още няколко дена. Не е казано, че днес трябва да се вземат всички решения. В диалогичен тон, ако може да ни отговорите на тези въпроси, ще ми улесните работата, какво да представя през партия. Благодаря. Да, и аз благодаря. Това, което ние осъзнаваме в този момент е, че вие все пак сте първата политическа сила в този момент и сме в рамките на вашия мандат. И от наша гледна точка ние уважаваме вашето първо право да направите своя избор. Това, което ние така сме казали неведнъж, е, че когато става дума за избора пред мандатоносителя, в случая вас, вие имате избора, разбира се, както доколкото разбирам, ще имате поредица от срещи тази седмица, договорите с другите политически сили, с ДПС, с БСП, както и, не знам, ИТН е Възраждане, и това е изцяло ваше право. Мога ли да те прекъсна не от неуважение? Да. Решението на нашата изпълнителна комисия до изчерпване всички разговори, свързани с вас, няма да водиме други подобни разговори. Аз минах да се видя с колегите просто и за председател, законодател на второ, трето. Господин Иванов лично каза за конституционно мнозинство. Ако можем да го съберем, защо не го направим? Затова и прекъсна. Да, благодаря. Това, което ние казваме, е, че ако се стигне до втори мандат, и това, което аз казах за празния чек, което е важно, всъщност пред България има много тежки задачи. И всъщност празния чек става дума да се види, както видяхме за законодателната инициатива, какви закони трябва да се приемат. Разговора аз не бих дал празен чек, предполагам, че и вие не бихте ни дали на нас празен чек, е да се вижда какви са политиките, което тази изпълнителна власт ще трябва да изпълни в какъв срок и с какви цели. И това е всъщност истинския разговор. Хората, които ще трябва да изпълняват този тип политики, са функция само на едно. Дали могат да свършат работа. От тази гледна точка, според мен, ние ще изчакаме с пълното уважение вашите така размисли по първия мандат, и ако искате да влеземе в дискусия как ние виждаме, кои са важните неща, които могат да се свършат и в какъв срок,
от правителство във втория мандат, ние сме винаги отворени да ги обсъдим, защото тук не става дума само както и при законодателната част за едни заглавия и едни теми, защото еврозона, Шенген, ги повтаряме от сутрин до вечер. Въпрос е каква е работата, която трябва да се свърши. И според мен това е истинската дискусия, а тези правителства съществуват само за едно. Дали могат да свършат една работа или не могат. Аз това, което искам да кажа и пак с уважение, от наша гледна точка не е някакъв инат, че не, ние няма да подкрепиме първи мандат или искаме правителство без участие на министри от ГЕРБ във втория мандат. Това беше ясно зададена политика от нашите органи на партиите, плюс от нашите избиратели. И сега, но ние също казваме, искаме правителство. Не казваме, не искаме правителство. И осъзнаваме, че когато трябва да се подходи отговорно, ние сме готови да продължим този разговор по задачите и времевите срокове, които трябва едно такова правителство да изпълни. Но не искаме да изимаме инициативата. В момента първият мандат е при вас. Поне това, което чух от господин Василев и от Томислав Дончев, темата с празния чек ще изчерпваме. И така видяхме началото на лидерската среща между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Нека обобщим и това, което чухме до момента. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов подчерта изключителната важност да бъде съставено правителство с първия или с втория мандат. Той заяви, че според него нови избори ще дадат същия резултат и ще се стигне до същата патова ситуация, ако не се намери решение на нея. Двете партии обсъдиха и бюджета за 2023 година. И двете партии се обединиха около важността да бъде издаден такъв бюджет, да бъдат изработени точките по него подходящо, така че да може да се стигне до заветния дефицит от 3%. От Продължаваме промяната, Асен Василев и Кирил Петков заявиха, че еврозоната и Шенген са голям приоритет на тяхната коалиция и ще работят така, че да може да се стигне до тези две точки. А иначе, по отношение на правителство между двете страни, към момента това, което стана ясно, е, че Кирил Петков повтори отново позицията на Продължаваме промяната, че коалицията им с Демократична България няма да подкрепят първия мандат на ГЕРБ СДС. Остава отворен въпроса дали двете партии ще работят заедно. Всичко от тази среща обобщаваме в обедната емисия, а останалата част от нея може да проследите на живо в ефира на Нова Нюз. Останете с нас.